Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, многобройни, интересни, в различни аспекти на спорта. Започвам с въпросите на Никола Николов, които са действително задълбочени и навлизат в особена специфика от Формула 1 в момента, като той започва с въпроса какво е бъдещето на графена като материал във Формула 1. Много малко хора знаят изобщо за този напълно нов материал, за тази нова технология на нанасяне на буквално 1-2 пласта от атоми върху самите структури, изградени от карбона. Една технология, в която има много сериозно развитие в нашата страна. По време на състезанието в Китай аз занесох на някои от отборите в Формула 1 кратка презентация на това, което са направили в Софийския университет, и очаквам наистина развитие в тази посока, защото технологията е изключително ефективна, прави материалите много по-леки и здрави едновременно, но за сега като технология още всичко това не е развито, не е навлезнало още във Формула 1, започвате първо обаче да се развива и всяка подобна информация е безкрайно интересна. Следващият въпрос на Никола Николов е какво ще се случи с двигателите, ако евентуално бъде премахнат дебита на гориво, ще се достигнат ли 25 000 оборота и така нататък. Общо взето, мисля, че на първо място няма да бъде премахнат по никакъв начин дебита на гориво, в ограничението на дебита на гориво в формулата, както няма да може да се достигне подобна така бързина на въртене на коляновия вал, 25 000 оборота, и изобщо идеите в развитието на правилата във Формула 1 са насочени в коренно различна посока, т.е. търси се по-висока ефективност в използването на двигателите, а не мощност, развитие и така по-високи скорости във формулата. Целта е да се доближи Формула 1 като технология до нормалните автомобили, до целите в нормалното автомобилостроене, т.е. намаляване на разхода на гориво, намаляване на вредните емисии. В момента всъщност автомобилите са с 1/3 по-економични от тези, които бяха само до преди една година. Тъй, че няма да има промени в тази посока, за добро или за лошо. Следващият въпрос е свързан с отношенията между Жилет и Макларан. Дали Жилет ще стане генерален спонсор? Доколкото ми е известно, отношенията между Жилет и Макларан се развиват в позитивна посока, но няма да се стигне до запазването на местата за генерален спонсор за Жилет и естествено до получаването на тези толкова необходими за отбора средства, нещо за което говорихме в една от предишните сесии на отговори на ваши въпроси. Още един така интересен аспект на развитието на спорта: как ще се променят пит-стоповете, ако се появят крикове подобни на тези, които има в автомобилите в ДТМ, които сами да повдигат колите, ще подобри ли това сигурността на механиците, които в настоящите формати на провеждане на състезанията от Формула 1 обслужват колите? Да, ще се подобри, но дали ще има точно такъв тип развитие, все още според мен не е абсолютно гарантирано. Това, което се знае, че от следващия сезон няма да има чохли за подгряване на гумите, нещо, което ще направи много интересни състезанията от гледна точка на достигането на оптимални работни температури след самите смени, а пък в тях наистина се търси едно подобряване на сигурността на механиците, защото аз бях свидетел миналата година няколко пъти в бокса вътре в така входа на тренировките за какво огромно напрежение и каква прецизност до милиметър става дума при спирането на автомобила, поставянето на пистолетите. Сега дали това ще става с крикове или с повдигане за сер джекс, не е съвсем от толкова голямо значение, но ще има подобряване със сигурност в
сигурността на механиците. Следващия въпрос е свързан с теглото на автомобилите, тяхното повишаване до 750 кг, дали това ще облегчи пилотите, които са с по-голям ръст? Да, със сигурност, и това е идеята в една подобна промяна, да не се налага пилотите да се подлагат на такива тежки диети, които и хранителен режим, изобщо натоварване на организма, което доведе до влизане в болница, наверно, по време на началото на тази годишния шампионат. Ще има подобни промени, просто хуманността и в този аспект би трябвало да вземе превъзходство. Но събират се в момента всички в работните групи в Формула 1 и там се търсят решения за промените в спорта и посоката на неговото развитие. Следващия въпрос е на Юрий Динков. Той не е свързан с Формула 1, а с WTCC, където Юрий Динков е видял участието на Лада и се интересува от повече подробности около техния автомобил и така представянето им в шампионата. Да, наистина Лада са част от WTCC вече 2 години плътно. Преди това имаха 2 опита за участие. Колата им е изключително интересна. Тя е конструирана според новите правила с 1,6 литров турбодвигател, 320 конски сили, 440 ньютон-метра, 6-степенна скоростна кутия, 4,26 метра е дължината на автомобила на Лада в WTCC. Колата се прави в сътрудничество с Орека, един много известен тим, предприятие, което подготвя прототипи за участие в състезанията за издръжливост от много години. Участието на руснаците, разбира се, също е част от подготовката на отбора, но реално всичко се извършва от Орека. Пилоти са Роб Хъв, който беше шампион през 2012 година, Джейми Томпсън, това са имена в състезанията за издръжливост. Общо взето, любопитно е това участие, финансира се от Лукойл и се търси вариант, с който марката да бъде промотирана на много сериозния пазар, какъвто представлява WTCC като телевизионна аудитория. За съжаление обаче и там, както в формулата, както в световните ралита, инвестирането на много сериозни средства и научен потенциал от страна на Citroën доведе до доминация на техния тим в началото на тази годишното първенство, но поне има битка между пилотите вътре в самия екип. Така че ще има промени в този аспект. Трябва просто полека-лека да започнат да се изравняват силите между отделните отбори, защото и Honda е там и би било много по-интересно, ако възможностите на екипите, които участват в всяко едно от тези първенства, са малко по-изравнени, но участието е любопитно, сравнително успешно, все пак още в самото начало и при всички случаи не се инвестират същите ресурси, каквито има при част от конкурентите. Следващите въпроси са на Тошо Тодоров, който се интересува от това защо Ферари не наеха Рос Браун или Бриаторе, след като се изгонили Доменикали. Ангел Димитров също пита кой е по-вероятен наследник на Доменикали в, може би, по-далечна перспектива, Бриаторе или Браун. Онова, което със сигурност мога да кажа по темата, е, че по време на състезанието в Китай, в Падока, така с първата поява на новия спортен директор на Ферари, имаше изключително така оживление, страшно много коментари. Чух от няколко места, че идването на Марко Матиачи и начало на спортното звено в Ферари е нещо временно, може би за около 6 месеца, докато Лука Ди Монтедземо успее да привлече като шеф на отбора преди всичко Рос Браун, защото той се смята за
по-вариантната кандидатура от гледна точка първо на възможностите, на доказаните резултати, които има в Ферари, а Бриаторе по-скоро е смятан за човек близък до Бърни, който пък има огромни проблеми в момента с правосъдието. Вероятно Бърни ще трябва действително постепенно, това също е част от фулклора във Формула 1 в момента, да напусне своята ръководна позиция, да разпредели работата си между няколко нови управляващи директора, тъй че е нещо, за което спомена и Тото Волф, впрочем. И в тази една нова среда Бриаторе, който би могъл при други обстоятелства да свърши прекрасна работа, предвид и добрите си връзки с Бърни, е по-малката вероятност. Рос Браун обаче дали ще приеме едно подобно предизвикателство отново да изгражда отбор и да се бори за спечелване на световната титла, не е съвсем ясно. Интересна тема е със сигурност. Започнаха вече и самите промени в Ферари, и ако действително има така възможност за бърза смяна и поемане на тима от някои от така прочутите имена във формулата, то това е по-скоро Рос Браун. Но любопитно ще бъде дали отново ще се поеме от негова страна подобен ангажимент. Следващия въпрос на Тошо Тодоров е свързан с системата Bright by LR, какво представлява. Аз мисля, че ние написахме изключително много материали в списанието за Bright by LR, за това какви разлики дава в представянето на автомобилите в настоящия сезон, в начина на управление на пилотите. Просто само с две думи, да, това е една система, контролирана от електрониката, и в нея спирачното усилие в задните спирачки се контролира в зависимост от необходимостта на електронната система, на електрическата система, по-скоро в колата, от достатъчно електрическа енергия, и промяната се извършва според това до каква степен двигателя се използва като спирачка в конкретната ситуация, в конкретния завой и всичко останало. Естествено, това има връзка и с работата на предните спирачки, и работата на пилота се усложнява от тази перспектива. Интересна е системата, но просто човек трябва задълбочено да навлезе малко повече в самите детайли, които не биха могли така бързо да се разкажат в няколко минут на сесия за отговори на въпроси. Затова преминавам към следващия въпрос, който е на Преслава Кирилова, която първо и благодаря на нея за добрите думи, и търси едно сравнение между Кими Райконен и Джеймс Хънт. До каква степен двамата си приличат? Кими наистина беше с каска като Джеймс Хънт в Монте Карло през 2012 година. Изобщо някакъв паралел между тях. Колкото и да е трудно наистина да се сравняват хора, живяли в различна епоха, в различно време, може би има някакви общи елементи, поне в поведението на Джеймс Хънт и на Кими, и те са свързани с по-малкото внимание, което и двамата отделят към така работата с досадната преса, с това, че им се задават едни и същи въпроси. Хънт, както и Кими, е известен, ме са ми разказвали журналисти с огромен опит в формулата, за това, че той е бил доста агресивен дори по някой път с колеги, които са му задавали едни и същи глупави въпроси. Нещо, което Кими прави по идентичен начин, без да е агресивен, разбира се, но просто отказва да участва активно в една безсмислена дискусия. Иначе като пилоти, като талант, вероятно също бихме могли да търсим някакъв паралел между двамата. Но има и страшно много разлики. Все пак Кими живее в една друга епоха, където професионализма е на много по-високо ниво, независимо от характера, от поведението пред медиите или пред публиката. Кими е нещо коренно различно от това, което е бил Джеймс Хънт, който
просто е можел да си позволи, нали, наистина да пие до така степен вечер преди тестове, че да заспи на тестовете и да паркира колата си отстрани и да го намери Ники Лауда, неща, които в днешния свят са немислими, но действително има прилика и не случайно и самия Кими Райконен смята за свой кумир именно Джеймс Хънт. Интересни са двамата. Кими би искал, така поне твърди, да се състезава именно в епохата на Джеймс Хънт. За съжаление, друга е неговата съдба. Като талант, като бързина, имат също много общи неща. Сега вече като стил на каране и така, начин на живот, разликите са, може би, също по-големи, отколкото приликите, но това е различни епохи, в които намираме двама души, които привличат по един и същи начин, пък и публиката, защото и Джеймс Хънт, както сега Кими Райконен, е бил един от най-популярните пилоти на своето време. И последен въпрос за тази сесия на Цветан Балабанов, който се интересува от това как пилотите са избрали тази година номерата си. Например, защо Хамилтън е номер 44, Бота 77, Сотил 99. В приложението преди сезона, което направихме заедно с писанието, сме посочили по-интересните факти около избора на номера на пилотите, като специално за посочените случаи. Примерно Хамилтън е 44, защото това е един номер, с който той е спечелил доста надпревари в картинга. Освен това, в него се събират всичките му досегашни номера. При Валтери Бота 77 е избрано като число, защото много близко е като визия до двете тъта, с които се изписва неговото име. Сотил пък е с 99, защото това е числото до края, той иска да стига до крайност във всяко едно свое начинание. Много са интересни наистина така темите и причините, поради които един или друг пилот е избрал един или друг номер. Примерно шести номер е Нико Росбърг, защото с шести номер баща му беше световен шампион. Така че тази информация вече сме разказали на нашите читатели. С това благодаря отново за вашето внимание и ще бъдем пак заедно с следващи ваши въпроси.